можем и помагаме ние в България. Ирина Жерева е в Кюстендил, където оказват вече помощ на бежанците или се готвят да окажат такава. Ирина, към теб. Здравейте от Кюстендил. Роми и българи заедно оказват помощ. Те вече събират хуманитарна помощ, която ще бъде доставена за нуждаещи се бежанци. Идеята е на Данчо Стоянов. Защо? Добро утро на всички на ваши зрители. Идеята стана така, че от 27-ми, когато гледах централните новини и много се разстроих, когато пристигаха първите бежанци от Украйна и се разстроих много така и реших да поема с приятелите да помогнем с най-първата необходимост, от която се нуждаят, като туалетна хартия, памперси за децата. Хигиенни материали. Преди всичко виждам, че вече пристигат и да, още от рано сутринта сме свидетели на това. Здравейте, искам и вас да ви попитам. Вие преди малко си говорихме, разбрах, че може да помагате с транспорт на хората, които искат да донесат тези неща. Аз съм доброволец към тази хуманитарна инициатива. Превозваме продукти от близките села към града със собствен транспорт. С хората, които не могат, няма такъв транспорт. А Стефан Лазаров, искам да ви попитам и вас, с какво друго можете да помогнете, освен с хуманитарна помощ? Читалището в квартал Исток, в ромското читалище, е готово да приеме 50 бежанци, като има прекрасни условия, ново читалище, отремонтирано. Също така имаме на 50 метра от читалището училище, на 20 метра е детската градина. В самия квартал има минерална баня, собственик е готов два пъти в седмицата да предостави банята за бежанците, които ще идват. А храната ще се осигури от жителите на квартала. Готови са хората да помагат целия квартал. Искам да използвам случая да помоля всички кюстендилци да дойдат тук на улица Даскал Димитри, 31, бившето Васевско общежитие, да помогнат. Имаме нужда. Туалетна хартия, минерална вода, кърпички, памперси, хранително пакетирани продукти, боб, леща, макарони. И което е най-важното, нека всички и роми и българи се обединихме в Кюстендил да помогнем на тези хора, които имат нужда от нас. Аз да ви попитам, вие сте разговаряли вече с представители на ресторантьорския бранш и на строителството или на хотелиерството. Кажете какво мога да помогнате? Ние работиме директно с Сдружението на украинските организации в България, Мати и Украина. Това, което те имат нужда от нас, ние да имаме готовност, е да можем да разговаряме с работодателски организации, камера на строители, хотелиерския бранш, да видим какви работни места имат нужда. Вчера от предварителния ми разговор с много от тях, те имат капацитет да поемат определен брой хора за работа, ще конкретизираме нещата, както и от друга страна, ние призоваваме всички граждани, фирми, които имат свободни места за настаняване, да потърсят някои от телефоните, които ние ще бъдем качени на сайта и да запишат възможности да приютят хората, които са в беда. Добре, благодаря ви. Това е от тук. Както виждате, доста неща са събрани и продължава да се събират, а всеки, който донесе продукти, е записван в една книга, така че всичко е абсолютно, абсолютно прозрачно. Ирина Жерева с хората от Кюстендил, които ни показаха, че човечността, това хората да бъдат заедно е пътя за излизане от тази криза. Не видях сред продуктите при Ирина Жерева дали има мартеници, но според мен това е добра идея. Този символ наш на надеждата да се даде на бежанците. Дени, чудесна идея да покажем още един урок по емпатия и по хуманизъм в тези тежки времена за всички украинци. Примерите не спират да валят. А като говорим